Здравствуйте, уважаемые зрители видеоканала «Планета Дзюдо». С вами Роман Карасев. И в этом видео вы увидите короткометражный очередной документальный фильм о том, как проводился и прошел очередной турнир, чемпионат по дзюдо города Пазарджик, который уже много лет проводит бронзовый призер Олимпийских игр по дзюдо 2004 года Георгий Георгиев. Георгий Георгиев родом из этого города Пазарджик, и он много лет уже проводит этот турнир, на котором собираются дети в возрасте от 8 до 15 лет. И сегодня как раз на трех татами будут проводиться эти поединки. Вы потом увидите, как они проходили. Будут интересные моменты самые в этих поединках. Возможно, мы сделаем еще некоторые интервью со спортсменами. Ну, в общем, если вы наберетесь терпения и досмотрите это видео до конца, то вы увидите много чего интересного. Так что смотрите видеоканал «Планета Дзюдо» и занимайтесь дзюдо. Сперва прятали на дзюдо, а с Георгием Георгиевым собрали вместе собираемого в Пазарджик, который традиционный турнир, который важен на всякая година. Тази година се провежда за втори път в Фресколяда. Това са игри от всички видове спортове. Дзюдото е един от спортовете, които реализираме чрез тези турнири. Надяваме се всички деца да бъдат доволни и да покажат най-доброто това, което са способни. Надяваме се дзюдото да стане един от най-популярните спортове в България, що не е в света. Като всички ние можем чрез такива мероприятия да принесем за това. Състезанието се организира с помощта на община Пазарджик, с спортен клуб Пазарджик спортува и с специално съдействие на Лакрима. Това е фирма за млечни продукти, която изключително много помага спорта в Пазарджик. Здравейте, мои надежди! Добре дошли в Пазарджик на поредния турнир по джудо. Надявам се да се чувствате добре, да сте подготвени за състезанието. Добре. Виждам, че има голяма концентрация и всички. Затова сега ще дам думата на президента на Българската федерация по джудо да открие този прекрасен турнир. Добър ден! Аз също искам да ви поздравя. Първо, че сте тука, да ви пожелая успех. Както винаги знаете, че нашия спорт изисква уважение към треньорите ви, към съдиите и въобще към всички ръководители, които се грижат за вас. Естествено, става въпрос и за вашите родители, но вие това го знаете от само себе си. Искам да благодаря още веднъж на фирма Лакрима, на кмета на община Пазарджик, на една прекрасна спортистка, а в момента съподвижник на нашия спорт, която отговаря за целия спорт на община Пазарджик и на областта, с най-чисти чувства. Благодаря на Ренета, на кмета и още веднъж казвам на фирмата, която се грижи за цялата организация, за вашите медали. Хубав ден на всички! Уважаеми господин Стоилов, господин Георгиев, уважаеми съдии, скъпи деца, треньори и родители, добре дошли в Пазарджик. Безкрайно се радвам да видя толкова много талантливи и успешни деца като вас. Ще си позволя да взема вниманието ви за няколко минутки, за да ви разкажа точно защо нашия турнир е малко по-различен от останалите състезания. Аз се казвам Рени и цели 19 години тренирах художествена гимнастика.
За огромна радост имам два златни медала от световно първенство, т.е. световна шампионка, европейска шампионка и имам медал от олимпийски игри. Много благодаря. Това го казвам не за да се хваля, а за да разберете каква е предисторията на нашия турнир. С фирма Лакрима още преди време започнахме да работим много добре, тъй като те много обичат децата и най-вече талантливите деца, каквито сте вие. Захват. Хорошая попытка провести атаку. Сейчас он
центра атаковала. Она, скорее всего, его удержит. Да, молодец, она вот так передвигается. Таким образом, не килограмм. Вот хорошая атака, да. Александр. Thank you.
Контратака, хорошая встреча с отсечкой, Перник. И вот здесь уже его оппонент хорошо проходит атака, хороший захват и хороший раз продемонстрирует. Но в этот раз Чилиев и Линден, Александр Петров, Кирилл Капченштадт. Айнкс. Тот Мигвер Кодра, Стюбернов и Левер. Безлизов Александр Силовишин, Виктория Гумнова-Камилеса. Вторая попытка сделать подсечку и сразу же атака вдруг. Опять попытка сделать подсечку и вторым темпом атака бросок через спину с колен. Но вот хороший Тома Инаги. Yeah.
за третье место. Еще одна попытка, да, Мурата Суинаги. И вот хороший заход на заднюю подножку Асоты Атоши есть в Азаре. Сейчас пытается взять удобный заход. Ну вот и здесь победу в этой встрече. Ну, вот он хорошо держит захват. Хорошая попытка сделать подсечку, но